Казвам се доктор Игнатовска и съм хирург с над 25 години стаж и опит в областта на коремната хирургия, реконструктивната и бариатричната хирургия. Бях специализант в Пирогов, след което работих в клиниката по пластична и възстановителна хирургия, работила съм амбулаторна хирургия и от 2010 до лятото на 2025 бях хирург и старши хирург в Германия, последно във Франкфурт. За мен пациентът е човек, с който се запознавам преди операцията и ако между нас има разбиране и той има доверие в мен и съответно имам усещането, че този човек ме разбра правилно и ще следва моите указания, ние стигаме до операция. След операцията за мен е изключително важно да проследявам пациентите, независимо от това дали касата поема или не. Аз искам да ги видя в зависимост от типа операция, но аз ги проследявам на 3 месеца, на 6 месеца, на 1 година, пак казвам, в зависимост от това дали това нещо е необходимо. Отлагането на една оперативна интервенция не улеснява нищо и не изключва нищо. Напротив, води до по-продължителен възстановителен период, свързана е с много повече болка за самия пациент и технически сравнително често по-трудна за нас като хирурзи. За мен пациента е преди всичко човек и то страдащ човек, който идва с своите проблеми и за това е важно да му отделим достатъчно време, за да се разбере основата и причината за това страдание, което е не само на отделен орган, а то е страдание на цялото тяло и на човешката психика.